На 20 април ученици от начално училище Тодор Влайков Пирдоп участваха в лекоатлетическа щафета, организирана от преподавателите в училището. Активността се проведе в градската градина в града и беше по повод 150 години от избухването на априлското въстание. Участваха ученици от 3 и 4 клас, които бяха разделени в смесени отбори. С българското знаме в ръка момичетата и момчетата пробягаха трасето, предавайки си 3 багреника. Инициативата нямаше състезателен характер, а повече забавно-образователен. Последва интерактивна игра за подреждането на стиховете от произведението "Аз съм българче" на Иван Вазов. Отборите получиха отделните строфи от четиристишията и трябваше да ги подредят в съответния ред. Всички се справиха отлично в подредбата на първите 3 куплета, а после заедно рецитираха цялото стихотворение и го продължиха до края.